хора. Не отбираме от тяхната реч. Затова те молим, премъдри Господарю, изпрати ни такъв учен мъж, да ни прочете книгата, да ни разтълкува писанията и да ни разкрие истината. За истината става въпрос. С тези думи великоморския княз Растица се обръща към византийския император Михаил II за помощ срещу гръцкото и немското духовенство, които взимат превес сред славянските народи. Чули тези думи, Константине? Обърна се император Михаил към своя пръв приятел Константин Философ. Чули? Словените са ваши братя. Само ти можеш да им помогнеш. Но как премъдри Господарю? Как се пише словенска реч с гречки и латински букви? То е все едно да пишеш беседа върху вода. Не може, нови писмена трябва. Приятелю мой, отдавна се не знае. Още от Магнаурската школа ти беше най-добрият ученик. Неведнъж съм те пращал на мисии, ти се справил блестящо. Вярвам и сега ще се справиш. Но как, Господарю, не може словенска реч с гречки и латински букви. Нови писмена трябва. Константине, нито аз, нито моя баща, нито моя дядо сме успели да сторим гори. Ако Бог е решил, може би ти ще успееш. Ще ти дам много дарове. Или при брата си Методия. Той е Божий човек. Може с негова помощ да направите нещо. Писмена трябва. Нови писмена. Константин Философ отива при брат си Методий в манастира Полихрон и там двамата се отдават на Божи молитви. В много кратки срокове двамата братя изобретяват нова писменост, нова азбука, която няма нищо общо нито с гръцката, нито с латинската писменост. Наричате глаголица, говорещата азбука. И наистина, буквите от тази азбука говорили. Всяка си имала наименование. И произнасяне една след друга. Буквите давали едно напътствие на този, който изучава как съзнанието с буквите ще живее по-добре на този свят. Аз, буки, верди, глаголи, добро, есть, живе, зело, иже, люде, како, мислите, наш, он, покой, ръце, слово, твърдо. Така са звучали буквите от глаголицата, от говорещата азбука в 9 век. Преведено на съвременен български език, това напътствие звучи в общи линии така. Аз, знаейки буквите, можейки да говоря, живея по-добре на тази земя. И както вие хора мислите, това е нашия покой. Изричай словото твърдо. И ти, човече, мъж, юноша, върви напред, смачка и червия. Само така ще живееш добре на тази земя. Напред към бъдни и успехи. Двамата братя
Заминават за Великоморавия, превеждат Библията, превеждат свещените писания на разбираем за славяните език. Език, в чиято основа стои българското наречие. Обучават над 500 ученика. Там обаче са жестоко гонени, бити, преследвани и хвърлени в тъмница от немското духовенство. Константин тръгва за Рим. В Венеция спира и в един институт за римокатолическите епископи той защитава правото на български език да се изпълнява служби в църквите. До тогава се е смятало, че Бог чува само 3 езика – еврейски, латински и гръцки, триезичната догма. Константин Кирил Философ се преборва с тази триезична догма. Той прави едно наистина революционно деяние. Константин стига в Рим, посрещат с почести папа Адриан II и още същия ден в сърцето на римокатолическия свят е изпълнена първата литургия на български език. Константин приема духовен сан, обрича се на Бога и приема духовното име Кирил. За съжаление, Константин Кирил Философ е тежко болен и след 40 дни умира. Погребан е в криптата на катедралната Сан Клементе в Рим, с високите почести, както от римокатолическата, така и от източно-православната църква. И днес гробът му е там. И родолюбиви българи, и не само, и хора, които ползват кирилицата, се покланят на 11 и 24 май, дните, в които почитаме святото дело на Константин Кирил Философ и брат на Методий и на българската истинност. Методий умира някъде във Великоморавия, погребан е там. Техните ученици, гонени от немското духовенство, тръгват към България. 5 от тях стигат до Белград, който тогава е българско владение. Посрещат се от княз Борис I, наречен Покръстителя. Княз Борис току-що е покръстил българския народ в източно-православната вяра. Един дълновиден политически акт. Той е бил на кръстопът да избере или западния католицизъм, или източно-православната вяра. А от юг са идвали ислямската вяра. Княз Борис вижда в лицето на учениците Климент, Наум, Сава, Борас и Ангелани хора, които ще му помогнат да наложи християнската вяра по българските земи. Създават се двете големи школи, книжовни школи, които по нищо не отстъпват на Магнурската школа, Охридската и Преславската школа. В Охрид работи Климент, а в Преслав работи Наум. Всичко това става по времето на управлението на княз Борис I, наречен Покръстителя. И там някъде, в Преславската или в Охридската школа, Климент и Наум, учениците на двамата брати Кирил и Методий, те обучават над 8000 ученика на четмо и писмо, приписват свещените писания, водят църковните служения на български език. Навред по българските земи се строят църкви и манастири. И някъде там учениците създават нова писменост, нова азбука, която следва реда на буквите от глаголицата. Аз, буки, веди, глаголи и така нататък. Буквите носят същите имена и са подредени в същия ред.
но са видоизменени за по-лесно изписване. Наричате кирилица в чест на своя учител Константин Кирил, философ. Днес тази азбука се ползва от повече от 300 милиона хора по целия свят. Днес тази азбука, българската азбука, е третата официална азбука в съвременна Европа. Немалък повод да се гордеем, че сме българи, че и ние сме дали нещо на света. Възхода на българската държава пред княз Борис I, наречен покръстител, продължава и при неговия син Симеон. Симеон Велики. Велика България. България на три морета. България е най-могъщата империя в Европа. Строят се църкви, манастири, книжовни школи, пътища, мостове. Културата, просветата е в своя разцвет. Българските творци по нищо не отстъпват на византийските. България печели уважението на цяла Европа. Не за дълго. Скоро България пада под византийско робство. Близо 200 години България не съществува. Но едно въстание на двама боляри, Асен и Петър, отново връща България на историческото й място. Създава се второто българско царство. Стъпило здраво на основите на първото българско царство, българите продължават уверено напред своя възход. За жалост също не за дълго. Бурния 14 век в цяла Европа се водят битки, сражения, войни. От юго-исток настъпват османските турци. Използвали слабостта на българската държава, когато жадните за власт престолонаследници са разкъсвали България на няколко царства и деспотства. Байзид I навлиза с огромна армия в българските земи. Обкръжава Търновград, Царев. 6 месеца обсада. Цар Иван Шишман е напуснал крепостта Търнов и се укрепил в здравата Никополска крепост. Отбраната на Търново остава не в ръцете на войската, защото тя е с Шишман, а в ръцете на народа и малкото стражи, които са останали в крепостта. Отбраната се ръководи не от воин, не от пълководец, а от един духовен човек. Българския патриарх Евтимий. Скоро обаче изтощението, глада, а и предателството оказват своето влияние. Търновската крепост пада. От българската слава вече нищо не остава. Скоро пада и Никополската крепост. Цар Иван Шишман е граден. Всички първи боляри са избити. По-будните граждани са заточени далеч в анадолските земи. Настават черни дни за България.